Здравейте, аз съм Емо, а вие сте с канала на Катамарана или в кухнята на Катамарана. Този епизод ще бъде малко по-различен. В този епизод всъщност няма да готвим, а ще идем да ни изготвят. Къде ще отидем да ни изготвят? Сега ще видите. Всъщност намираме се доста на юг, а именно намираме се в Ахтопол. В Ахтопол ни похвалиха едно заведение, което се казва Лавита Бич Ресторант. Разбрахме, че трябва да си направим резервации. Направихме си и сега сме тук. Както вече казахме, направихме си резервация и се намираме на плажа на залеза в Ахтопол. И сега отиваме да видим какво става в Лавита. Сега има и една оговорка този път за разнообразие. Ще оценяваме заведенията по 4 или 5 фактора, ще видим все още. Парики, кажи здрасти на хората. Не ще да ви кажа много здрасти, но така, да видим. Вече се настанихме и е време да разгледаме и самото меню. Какво ще ни предложи Лавита? Ами окей, защото не можахме да го снимаме, като хората ли поне са почти убеден, че нищо не излезе. Поръчахме си по една салата Лавита и един цезар с калмари, предложен с бяло вино, вода и за после ще видим. Дойде ред и за впечатленията накрая. Марики, какво ще кажем? Локация 10 Супер. От 10. Кухня? Много добра. Айде да кажем 8 от 10, тъй като винаги може да се желае. И какво остана? Обслужване. Значи не знаем как се казваше симпатичната девойка, която ни обслужваше, но мисля, че се справи страхотно. Като цяло, какво правим? Лавита не е лошо място на юг. Поне ни останахме доволни. Айде, много ви здраве!